Здравейте! Аз съм Иван Цукев от блога CAD Tiny и днес продължаваме уроците за параметричните чертежи. Първо искам да отговоря на един от въпросите към миналото видео, а то е защо ми липсва раздела Параметрик в Ribbon интерфейса. В горния ъгъл, като натиснем на Параметрик, се появяват възможните опции за работа с параметрични чертежи, но няколко човека се свързаха с мен и казаха всъщност този раздел въобще го нямам. За да си пуснем този раздел, ако е изчезнал, ще напишем командата Custom User Interface и от тук може да включим този раздел, ако липсва. Ще изберем работното пространство, което е настоящото, т.е. при вас може да е друго име, но трябва да пише current отзад. Ще натиснем Customize Workspace, след което тук има една опция Ribbon, табове, т.е. това са разделите на рибъна, и трябва да имате тази отметка параметрик. Когато има тази отметка параметрик, трябва този раздел да ви се появява в рибъна. Ще натисна Cancel, защото при мен се появява, но ако имате проблем с това да липсват тези опции, може по този начин да си ги включите. Миналия път разгледахме няколко основни елемента от параметричните чертежи. Сега ще видим и другите опции. Първо искам да кажа, че параметричните чертежи се разделят на два типа – геометрични и оразмерителни. Ние разглеждахме геометричните. В следващото видео ще разгледаме и тези, които са с оразмерителни линии. Но ние не успяхме да разгледаме всички, които бяха геометрични, затова сега ще разгледаме другата част от тях. Ще видим тази опция. Тя дава възможност два обекта да споделят един общ център. За какво може да служи това? Да кажем, че искам тази дъга и този кръг да са с един общ център. И още повече, когато се променя този център, за дъгата, например, да се променя и за кръга. Как може да стане това нещо чрез геометричните ограничения? Избирам тази опция. Първо ще избера дъгата, защото искам кръга да се прилепи към дъгата, а не обратното. След което избирам кръга и те вече са с един общ център. Може да видите центъра на дъгата, натискам Escape и центъра на кръга, те са едно и също място. Аналогично мога да направя това нещо и за долната дъга и долния кръг. Ако сега реша да променя центъра на кръга, ще видите, че ще се промени и центъра на дъгата. Нека да видим как ще стане това нещо. Ето виждате как дъгата ходи заедно с центъра. Естествено, това е един опростен пример. Аз ще натисна Escape. Тук нямаме други ограничения, но на базата на това, което показах миналия път, може да направим така, че когато се променя този кръг, да се удължава и цялата фигура, а не само дъгата. Сега тя се отлепи, затова е необходимо да се добавят другите геометрични ограничения. Следващата опция, която искам да покажа, е когато имаме две SP линии, може да направим така, че те да се свързват. Това става чрез тази опция тук. Избира се първата линия. Избира се втората линия и те са свързани по такъв начин, че се продължава тази заобреност на линията. Ако решим да модифицираме тази точка, виждате как се модифицира цялата линия. Третата опция, която ще разгледаме при геометричните характеристики, е за тангента. Може да направим така, че тази линия винаги да тангира с този кръг. Нека да видим как става това. Това е чрез опцията тангент. Ще изберем кръга, след което ще изберем линията и тя се залепи като тангента към него. Сега, това, което може да направим, е да започнем да местим линията и виждате, че тя винаги остава, кръга се премества, винаги остава да тангира. Ако искаме обаче, може да добавим и една друга опция, а това е да кажем, че центърът на тази окръжност ще бъде винаги на едно и също място. Натискам Escape. Мога да заключа центъра. Ще избера кръга. И по този начин направихме така, че центърът на кръга да не се променя. Тогава може да хванем линията и ще коригираме неговия радиус.
линията остава да тангира към кръга. Това са трите опции, които исках да ви покажа в този урок. Ако желаете да получавате AutoCAD уроци по имейл, се абонирайте за нюзлетъра на блога CAD Тайни.